Тази жена се страхува за живота. Вие сте с тази сутрин, а ние ще си говорим за поредната криминална история, която така предизвиква напрежение и много реакции в обществото. 8 години затвор за заливане с ярна киселина. Присъдата е на Софийския районен съд за нападение преди 2 години. Докато физическият извършител е в затвора, обаче има съмнение за поръчител, който е на свобода. Ивелина Драгнева работи по тази тема и сега е при мен в студиото. Добро утро. Защо всъщност има тези съмнения, че поръчителя на това нападение е навън, на свобода? Първоначално тези съмнения идват най-вече от жертвата, тъй като тя много преди на самото нападение всъщност се получавала заплахи, има бивш партньор, с когото са се разделили и малко след раздялата, дори веднага след раздялата са започнали и заплахите, а около 3 месеца по-късно всъщност е и физическото нападение от човек, когато тя самата казва, че не познава, както и нападателят, и той твърди същото, че не се познават. Как живее тази жена? Няма да й кажем името, тя остава анонимна, няма да разкажем нищо за нея, но как съществува буквално в тази среда на страх, доколкото разбирам? Да, много трудно. И разговорът ни беше труден. Тя се страхува, много се страхува за живота и своя живот, и този на близките си. Казва, че общо взето живее, за да се запази по някакъв начин в безопасност, за да запази и себе си, и своите близки. Заключена е през повечето време. Заключена? Да, в къщи, седи в къщи. Сама се изолира от света? Изолира се от света, да. Изолира се от социалните мрежи, изолира се от социални контакти, само и само да избегне този човек, бившия си партньор. Сменила е всичко, което е възможно да се смени. Телефон, имейл, месторабота, сменила е няколко квартири, само и само да се откъсне от този ужас. А този човек е на свобода. Сега тя получава много заплахи, ще видим и в репортажа, който са ни подготвила. Видяхме в новините. Само много малка част от заплахите, които тя получава, ще цитирам, ще се гавря с разпробитата ти, разграбена, изнасилена, похабена, предадена от теб самата, няма да казвам думата, която е използвана, душа на ефтина женичка, до когато има за какво да се взима, и няма да цитирам доста дълга заплахата, но тя какво казва за тези заплахи? Как се справя с тях? Много, доколкото си спомням, около 10 на ден е получава буквално. В един ден 10 заплахи през имейли. Да, особено в началото са били по 10 на ден. След това има периоди, в които някак има затишие. Точно преди нападението също имало такова затишие. Точно след това идва и нападението. А как се справя? Надява се на някакво развитие на институциите, които евентуално биха могли да си свършат работата, за да може тя да живее в безопасност. Нека да видим видеото ти и още малко ще поговорим след него. Тази жена се страхува за живота си и безопасността на семейството си. Затова ще скрием лицето й. На 17 юни 2021 година сутринта тръгва на работа. Нападната е секунди след като се качва в автомобила си. Чух псувни по моя адрес, удар, заливането, после ме блъскаха отзад в тила с юмруци. Следва припадък. Първото нещо, което усетих е, нали, голяма болка в тила отзад. И киселината, понеже имах пулсните си. Казва, че е имала късмет. При удара с юмрук инстинктивно вдига ръка и така пораженията от киселината са минимални. И вдигайки си ръката да се защитя, си завъртях лицето и се наведох и се свих цялата. И всъщност една секунда по-късно съм се била завъртяла, киселината щяла да попадне по очите ми, в носоглътката ми, по лицето. Няколко месеца след нападението има задържан мъж. След което е бил пуснат за малко, защото са били решили, че това е лека телесна повреда. Имала съм късмет, може би още веднъж, че в първо РПО полицаите бяха, в смисъл, много се бяха ангажирали с моя случай. Така, след седмици на свобода, мъжът е арестуван отново, а вече е и осъден на 8 години затвор на първа инстанция. Чрез заливане с ярна киселина с концентрация над 30% в областта на лицето и тялото, направил опит да й причини средна телесна повреда, изразяваща се в обезобразяване на лицето й, като деянието останало недовършено поради независеща от дееца причина. Деянието е извършено с особена жестокост в условията на опасен рецидив. Въпреки че в Софийския централен затвор успяхме да говорим с него по телефона. А вие ли я нападнахте? Не съм ви казал, че съм аз, но искам да ви кажа, че това е случай за сплашване. А вие откъде знаете дали е за сплашване или не, след като
Казвате, че не сте. Еми, може да някой му е познат на го въпроса. Кой ваш познат? Е, няма значение. Знам кой е поръчител, знам кой е извършител. И кой е поръчител и кой е извършител? Е, няма значение. Те не са искали да ме попитат в полицията, сега на вас е да ви казвам. Въпреки присъдата, за младата жена страховете остават. Смята, че зад нападението стои бившият и интимен партньор. На хората просто не им пише на челото, че нали, такова нещо биха ти направили, че биха искали да вземат контрол буквално на тялото, че нещо да ти навредят. Аз нали, казах на този човек, че не смятам, че пътищата ни вече е редно да се разделят, защото нямаме нали, общи цели, общи интереси. Първо на хубаво вкъщи, остави ми всевъзможни бележки, дори написани на ръка лично, имаше такива са заплахи в печката, в микроволновата, в пералната, насякъде. Буквално дни след това ги намирах тези бележки. Какво пишеше? Как ще ме накара да съжалявам, че ми е единственият човек, на който мога да разчитам, че ще насее омраза в мен. Интензитет е смазващ. На ден по един имейл адрес са пристигали по над 10. БТВ разполага с част от съобщенията. Ще се гавря с разпробитата ти, разграбена, изнасилена, похабена, предадена от теб самата душа на ефтина женичка, докато има какво да се взима. Докато вярвам, че може би може да имаш някакъв шанс някъде за нещо. Докато не ти взема и него, няма да спра. Имаш думата ми. Сменила телефони, имейли, адреси, место работа, само и само да се откачи от този ужас, но въпреки това, по тези имейли, които са предадени на полицията, продължават и до ден днешен да пристигат обяснения за крайни заплахи. По информация на BTV, в Софийската районна прокуратура по случая има образувано досъдебно производство от август 2021 година за системно следене на лице в условията на домашно насилие. Чака се заключението от техническата експертиза, която да установи дали съобщенията идват от определени устройства. В случай, че се съберат достатъчно доказателства за виновността на определено лице, то ще бъде привлечено към наказателна отговорност. Експертизата е назначена преди повече от 10 месеца и все още не е готова. Заключвам си колата, апартамента, всичко съм сменила по всеки възможен начин, буквално се крия. Аз се крия, човека, който ме заплашва, е нали, на свобода. Въпреки страховете, след нападението на Дебора от Стара Загора и нашата героиня е част от шествието в нейна подкрепа. Междувременно, бившият ти партньор от личния си профил във Фейсбук подкрепя мъжа с макетния нож. Да е жив и здрав той е. Евала на момчето. Тая 100% си го е заслужавала. Евала и на съдията, и на прокурора. Правилно са решили. Не знам кога, не знам какво ще му дойде на ум на този човек. Аз просто живея, за да се опитам да бъда в безопасност. Живот в страх, това чуваме като извод може да си извадим от това, което ни разказва жената. Чухме и за техническа експертиза, която се изчаква много месеци вече. Да. Разкажи това е смущаващо според мен. Смущаващо е, защото досъдебното производство е образувано още през август 2021 година, т.е. преди 2 години. За този период, през октомври миналата година, Софийският районен съд е подсетил, че всъщност тази техническа експертиза, която вече е назначена, най-сетне трябва да бъде направена, за да се установи дали всички технически устройства, които са иззети от апартамента на този човек, лаптопи, телефони, таблети, всъщност от тях са изпращани тези съобщения. За сега няма доказателства. Тоест, само ако тази експертиза установи, че той изпраща тези съобщения, в крайна сметка може да му се потърси някаква отговорност и този човек евентуално да бъде арестуван. Може ли да има ограничителна заповед в този случай за тази жена? Тя действа ли в тази посока? Действа в тази посока. Опитва се. Нещо, което на мен ми направи впечатление, е много смущаващо, е, че тя всъщност не може да извади ограничителна заповед дори срещу човека, който вече е в затвора. Физическия извършител. Защо? Има, според мен, можем да го наречем дупка в закона, защото няма как да извади такава, тъй като двамата не се познавали. И двамата казват, че не се познават и по тази причина закона спира нея, въпреки че той след няколко години най-вероятно ще бъде на свобода, ако той се докаже и на последна инстанция, че е извършител, и тя не може да се защити. Безумно наистина. Има доста пропуски в закона. Благодаря ти за това участие в тази сутрин. За съжаление.